И здравейте хора, съм Шапа, мен нещо снимаме на FIFA 14. Добре, това е геймплей, който много хора ме питат какво и как се прави на FIFA 14. Това не е купена версия изобщо. Добре, ето тук на този първи прозорец е къде последно сте видели. Това е Kick-Off. Тук може да играете мачове. Тук избирате дали да гледате мача, дали да играете, или да играете като хоум или като гост. Като домакин или като гост. Може да играете всякакви мачове. С България, Бъфало, има пачове, има всичко. Избирате си държава и след това лигата, след това отбора и така. След като вие си изберете вашия отбор, от тук може да изберете отбор, срещу който играете. Така. Това беше първото нещо. Да минем към второто. Ето на Play. Ето Kick-Off, което ви показах. Това е кариера. От тук може да си направите кариера. Тук да си продължите кариерата. Тук да си използвате кариера някоя и тук да си направите нова кариера. Добре. Това е Pro Clubs, това е онлайн френдли, трябва да ви за както и Season и Ultimate Team. Те са за купената версия и не може да ги играем. Skill Games. Тук са игрите, ето тези, ето сега ще ви покажа едно. Ето. Тук си избирате за бронз. Това е примерно като нещо като мини-геймс. Ето. Трябва да учите. Escape. Така. От More. Чакайте. Плюс More. От тук може да си направите, да си използвате турнир. От тук да си направите турнир и от тук нов турнир. Head to head. И то също така е за, както и Match Lobbies. Той е също за купената версия. От тук е Be Pro Player. Това е вие да се самия играч и да играете с отбора си. Be Pro Goalkeeper. Това е да сте вратар. От практика арена. И ето тук сте самият арената, с която може да си играете. Така. Като натиснете F, си избирате примерно тук дали сте вратар или такова. Практик матч, да си направите така матч 1 в 1 е с вратара, така. Залезем да видим сега. Футбол клуб, това не ви интересува, това е за откритство. Да видим първо реплей. Аз имам много реплейове. Чакайте само до малко. Няма да ти. От тук може да направите играч, или да си едитнете играч, или да си изтрите играч. От тук да видим. Това отново е за мултиплеер, за купената версия. FIFA Store и то е за, както ви казах, купената версия Edit Teams. Така, да видим тук. Да си разсетнем всичките складове, Stadiums. Това са стадионите, клуб трансфер, Team Management, примерно да си едитнат някой, National Sweats, Update, Download Updates Now, така. От профил, тук може да си делетнете профила, да си заредете кариера, складовете, профил менеджера, така да си. Онлайн сетинг, това не ви интересува, това е за онлайн отново сетинг. Да видим от тук. Това е за арената, кой да ви пази на вратата. Select арена. От тук кой да ви играе на арената. От тук може да разгледате с кои копчета се правят финтовете. Ето всичките. Skill Moves от Control. Дори тук вече може да изберете дали играете с мишката и с клавиатурата или само с клавиатурата. Тук вече може да си настройвате както ви е удобно контролите. Без така. Това да ви е за Brightness-а, Celebration-а. Тук с
за running move, за finish move, контрол и къй. Ето тук имате различните, как се казаха, комбинации за пасове, за различни такива. Добре, беше контрол. От тук отново може да видите контролите, с които се играе. Така, от Game Setting. Добре, тук се настройвате 6 минути аматьор. Това е за първото по време, това е за левела, в който играете. Най-добре се разви, докато сте най-слаби, се развиете на аматьор, като дигнете нивото, играете на Pro и вече, ако сте малко по-така про, играете професионал, и ако сте най-добри, играете на легендари. Ако сте примерно доста добри, но не най-добри, играете на World Quest. Това е за рефер кой да ви свири. Аз ви избирам Random. Game Speed винаги трябва да ви е на нормал. От тук си избирате топка. Това общо взето е FIFA 14. Не мога да ви показвам сега кариера и тем подобни. И тези, които са закупени игра, защото аз предпочетох да си изтегля играта, за да направя геймплей. Ето видите една от моите кариери. Да ви покажа малко какво се прави. От тук така. Това е за датата и си смените датата. След това. Тук сте на кое място сте в групата. От тук новините. Така с което. От тук си избирате къде, например, играчите, смените и тем подобните. Така. От тук може, ето тук е отбора, а от тук националния отбор. Може да изберете, тук е формацията на клуба, от тук кинт на отбора. Така да видим трансферите. Ето тук може да смените финансите. Така. Search Player. От тук може да търсите играч, като пишете. Примерно Меси. Не знам защо му написал главен. Ето Лионел Меси. След това, може да го купите от тук, може да го вземете под найем и тук да го във вашия шортлист да си го добавите. Така. Тук може да продадете играч. Така, от офис. Това е вашата почта. Ето почтата. Тук вашите играчи ви пишат. Вашата кариера, така тези не ви интересуват за сезона. Ето го календара и да видите срещу кой ще играете. Примерно август, аз ще играя срещу това мисля, че беше Черноморец, а това няма значение. Примерно така, Левски ще играем. Берое, така няма значение. Така, това отново тейбъла и така. В другите лиги, примерно в Испания да отидем, да видим как стоят нещата там. Ето Испания. И Барселона е на пето място, да видим. Това тя още няма точки, така че не са се развили още. За да си сейфате. Ето, чакате. Сейф натискате са. Ето. Нарочно направих тази кариера, за да ви покажа как се правят. Сега отново, но вие иначе yes. Да, също yes. Да, yes. Така. Ето това беше моят геймплей за FIFA 14. Да съм ви помогнал и с нещо така да съм ви обяснил поне. И ако ви е харесало клипа, абонирайте се за мен и лайк нагоре.